Окей, значи показвам как трябва да протече операцията и каква е оперативната техника. Значи това е крака на пациента. Пациента е позициониран по гръб на операционната маса, без никакви кникове, нали, в коляното. Започва се с маркиране под рентгенов контрол на ставната цепка, като се поставя, един пин в ставната цепка, колкото, нали, човек да се ориентира за достъпа. След което се построяват следните достъпи. Един достъп, който ще бъде в тази част на тибията, където ще бъде перерязването с джига, и другия достъп, който е около 120 мм или 12 см от пина до горе-долу до тази точка. Ето са, ще го нарисуваме този достъп. Той е момент някъде тук. Сега ще го поставиме. Това, което се вижда с всичките дължини на винтовете, които са в една диаграма, и всеки винт си има своята дължина и своята дупка. Общо взето достъпа го няма, но сега ще го сложиме. Достъпа почва от тази точка и е до ето тази точка, до 103, като, нали, може да се разшири. Може да е тук. С оглед на това, с оглед на това, че самия джик е, как да кажа, в горната си част малко обемис, достъпа може да бъде и съобразен с туберозите с тибие, така че след като кожата се мобилизира, лезвието на джига да върви безпроблемно и да не закача никъде в меките тъкани. Ето го джига, който е направен последния начин. След като се направи този достъп, джига има една повърхина от долната страна, която ще легне върху кожата. Сега ще изключим кожата. Има една повърхина, която ляга точно в частта на тибията. И самата тибия, джига е офсетиран така, че да бъде върху мускулите, а не върху директния периост, така че мускулите ще си останат там. Или могат съвсем джентъл и съвсем внимателно да бъдат отпрепарирани, така че всичко, нали, да е наред. Самия джик има в проксималната си част три слота. Един отдолу, един отгоре и два отгоре. Като идеята е, не идеята, а като планирането е такова, че туберозите с тибие с залавното место на квадрицепса ще си остане така, както трябва да бъде. И ето сега ще покажем деформираната тибия. Ето това е деформираната тибия. Значи то достъп, ако е така, няма да е много год, затова може да го преместиме. Значи мога да го преместиме напред и още малко напред, или как да кажем, или да бъде горе-долу някъде тук, да може кожата да се мобилизира и да има възможност с лезвието хирурга да стигне до тук. Джига е така направен, че кожата, която остава отдолу с две куки, да бъде, ето виждаш ли, да бъде отстранена така, че лезвието да влезе точно. Тоест, трябва да се надигне нагоре, а не да се дърпа в тая посока. Ето виж как е направено. И това нещо отива точно зад туберозите са. Ето, отива точно зад туберозите, като гледаш върху това. Откъдето тук ще падне един триъгълник. Този триъгълник ще го вземеш, ще го съхраниш, сестрата трябва да го съхрани и да го прибере. След което
Другия достъп, който е тук в долната част на TV-то, той е 57 мм или 6 см, е направен така, че да бъде точно върху коста, да си залегне, нали, добре. И когато тези достъпи, нали, се направят, джига се поставя и се поставя стабилно, като ще лежи, нали, гордо по ето този начин. Не е нужно да се прави достъп тук или да се прави достъп тук в средната му част. Тези два достъпи са напълно достатъчни. С един скалпел обаче трябва човек да си пререже, нали, кожата тук, тук, тук и тук, там къде ще влиза с фредлото, за да може да продупчи. За по-голямо удобство се поставят ето тези игли. Тези игли са по 1 мм или 2 мм. Трябва да видиш какви игли имаш, за да Юрий да ти разпроби отворите, които в момента са 1 мм до 2 мм, за да мога, нали, точно да си позиционираш джига. Но ето това, нали, е положението горе-долу. И слотовете тук са такива, че тук трябва да влезеш с едно нощи и тук в едно нощи и да направиш така удължаваща се остеотомия, за да имаш и по-голяма стабилност после, нали, на самата кост, след като я фиксираш. Като човек трябва да внимава и да бъде много джентъл, нали, с тия работи, за да не се прецака цялата система, защото това е все пак остеопоротична кост с гадно качество. Ето сега ще изчистим тук тези номерата. Така, и общо взето това е концепцията относно достъпа и поставянето на този джиг. След като джига бъде поставен, нали, вече идваме на местото на тибията, която е с проблематичния слоп назад, която е, нали, с леко деформирана в тази страна, и голямата съблевидна или боинг курватура. След като един път вече си пробил с този джиг, получаваме така наречената тибия, която вече е коригирана, и коригираната тибия изглежда по този начин. Имаме три фрагмента. Един горе фрагмент, който сме пробили, имаме един фрагмент долу и имаме междинен фрагмент. Тия три фрагмента трябва да бъдат свободни. Като режеш, ще прережеш цялата глава, обаче ще режеш докато стигнеш, без да прерязваш, нали, фибуларната глава. Фибулата ще я прережеш най-накрая. Или, според мен, нали, може да прережеш и преди да си прерязал голямата кост, обаче според мен е по-хубаво първо да прережеш тибията, после да направиш бързо един достъп до тази кост и да прережеш, за да не ти кърви по време на операцията от тази страна и да използваш тази крива фибула като опора, за да не ти се разместват много-много костите. Но костите няма да бъдеш в състояние да ги местиш, докато фибулата ти не е прерязана. И е хубаво фибулата да бъде прерязана горе-долу на това ниво. На това ниво, за да бъде всичко 6. Така че това е ефекта и така трябва да бъде пренаредена после самата тибия. Пренареждането трябва да започне по следния начин. Първо, нали, джига ще бъде отстранен, пиновете ще бъдат махнати и вече деформираната кост я няма и имаме ето тази конструкция. Всичко това, нали, ще е мобилно под ръцете ти. Самата плака ще я вкараш през горния достъп. Плаката ще мине под кожата. Ще мине под кожата. И ще се
ще мине от тук и ще горе-долу ще свърши тук. Ще започнеш с нареждането на тибията. На тибията. Като когато тибията ти е мобилизирана с някакъв инструмент, че трябва да си надигнеш отдолу, да си отвориш този клин. Единственото нещо, което трябва да направиш е да извадиш клина отпред, да го поставиш някъде и когато това тук ти е мобилизирано, съвсем внимателно, нали, с разп едно друго, трябва да си го препарираш, за да може да го надигнеш. Надигането можем да го измериме, нали, колко отзад. То е Measure 3D Distance. Значи мериме от тази точка до ето тази точка. Имаме надигането ти е 7,17 мм или 8 мм. Горе-долу, за да си помогнеш. Нали? Те нещата ще ти се подредят идеално, без да се притесняваш, когато нацелиш дупките. И твоята цел е да целиш дупките, да нацелиш тая дупка, тая дупка, тая и тая и тая, след което вече си фиксирал тибията в горната страна. После ще трябва да фиксираш тази и тази дупка, като започнеш от тази дупка, защото тук имаш по-голям здрав кортикал и си няма да ти се щупи коста. После, ако виждаш тази дупка, ще сложиш един винт в нея и най-накрая ще сложиш ето винт тук. След което се местиш в долната част, трябва да нацелиш тези две дупки и тази дупка, ако ти е възможно. И вече най-накрая трябва да нацелиш тези двете и останалите тук по средата, да си ги оставиш за накрая, за десерт. И общо взето така трябва да изглежда операцията, като джига и винтовете, корективи, деформирана тибия, ето ги и винтовете. Ето това е вече крайната конструкция и махаш тая игла, нали, отгоре, дето остава и операцията ти е готова. Като трябва на този Дамян да му се каже, че в случай, че тук остане голяма стална цепка и ти това нещо го видиш, трябва да се напълни с костотаза и най-накрая може да вземеш костотаза и да сложиш тук в тази ставна цепка, нали, малко кост, защото все пак това е остеогенез имперфект, това не съм аз, не си ти, не е някой млад здрав мъж, там може да се оставят тия неща и тази кост, дето оставам, ще я напъхаш отстрани тук отзад. И общо взето това беше операцията. Иначе относно джига и достъпа, ето тук сега ще ги махнем тези неща. Плаката и винтовете, джига и кожата, значи не се води по джига, сложи си иглата, направи си достъпа, то достъп тук, нали, тук трябва да знаеш, че джига е във въздуха, нали, той не е направен в предната част да се опира, джига ще се опира и ще ти бъде реперна точка виж в коя част на деформираната коса, ето тук. Значи ти трябва да имаш суперско да си препарирал ето тази част на коста. Ето, виж го отгоре как се получава, ето тук. Така. И ето тук така. Така че това с артерията, вената, всичко, нали, върви тук и трябва да внимаваш да не праснеш тук фибуларис. И това е. Тук кожата ти е във въздуха, тук нищо не правиш, както ти казах. После си правиш достъпа тук долу, това нещо си го срежеш. Ако тук ножа много ти трепти и имаш чувство, че ще пребеш джига, маркирай си върху коста, нали, къде да режеш и срежи коста на ръка. Та остеотомия тук не е критична. Не е критична. Тя е важна, но не е критична. Критичните остеотомии са е тук горе. Това тук трябва да го направиш хубаво, за да ти е всичко 6. И това беше. Друго няма какво да кажа. Тук също, нали, джига ти е така направен, да не ти се опира много кожата, имаш едно место, където се опира. И тук вече трябва да гледаш, мога да ползваш рентгена, като сложиш джига върху самата кост. Виж, трябва тук разстоянието и тук разстоянието да ти е горе-долу еднакво, нали. Да не ти отиде
да не ти отиде в смисъл такъв джига напред или назад, нали? Защото сега за 2 години мога да деформацията може да се е променила. Може да речеме деформацията е станала малко по-голяма, да отишла назад. Обаче, не дай си позволяваш да пробиваш извън тези дупки. Трябва да се пробие, всичките дупки се правят на един път, върху преебаната кост, след което режеш и работите с път. Не дей да почваш да режеш и после да пробиваш. Първо дупчиш, после режеш и най-накрая сглобяваш. Дупчиш, режеш, сглобяваш. Това е. И тук имаш 7,17 мм отзад да отвориш. Но това отваряне на практика, то ще си се напасне от само себе си, защото нали, всичко ти е предварително пробито. Това е, няма какво да кажа повече.